Ако случайно си търсите най-новите игри, гейминг периферия, книги, мърч, играчки, пъзели и какво ли още не, може да използвате моите нови промокодове в Озон, Clash 5 за 5% отстъпка и Clash 5 PC за 3% отстъпка от техника. Благодаря ви! Стоя си аз и си мисля, мисля си. Абе нещо ми се цъка, нещо ми се играеш, нещо ми се убиваш хора, защото съм малко ядосан, нещо ми постоянно. И викам, какъв по-хубав момент това да забием по един Fortnite, пък и да взема да се запиша. Мога да издаде нещо готино, мога да направя някой Виктор и Роял на соло. Видяхме, че всичко е възможно в дуотата с Стариуса, така че шопа да не се пробвам, вие ще ми кажете, че много е пък. На, давайте залагания от сега долу в коментарите. Ще успея ли да направя Виктор и Роял на соло? Ето това е големия въпрос, да или не. Така, идете отговорете, но преди това бързо да запишете един Support Creator Tag. Коле, защо не работиш ти? Защото не съм те пуснал, очевидно. Така, Support Creator Tag The Clashers го въвеждате в item shop-а долу в дясно, с накрая. И така помагате на канала да има раздаване. Затова използвате го, когато си купате нещо ново, пък и така подкрепите мен също. Така, дайте сега да ви поставя тук. Стига съм дрънкал. Направо зачакай, бе, къде отиде ти? Викате, 100% се викате. Той не може да си оправи менютата. Шахой ми прави Виктор и Роял, знаеш кога? На колко лято? Айде видим. Плей, почваме. Така, току-що ми дойде една много приятна идея. За да направим нещата още по-интересни, ще скачам на места, на които никога не съм бил. Демек, никога не съм одил. Ето, например, ето тази точка, сивата тук. Защо пък да не? Или пък ето тази точка тук, също не съм одил. Ами, взем да я пробваме. Ай, първо тази по-далечната, че нещо. Тази тук е много по път на бушчето и съм сигурен, че ще има много килове за мен. Ама викам, първа игра ми, наистина буквално първа игра започвам. Не искам да загрея. Не искам да ме убиват толкова скоро, това искам да кажа. Така, сега отиваме на някакво местенце, където... Дали ще стигнем? Чай ще направим този трикотария. Не знам дали работи още. Работи ли още това, където помпиш и се придвижваш по-бързо? Па да я знам. А чакай бе, аз тук съм одил. Нали от тук почна всичко с онова. Нещо да се не е объркала тая игра, не бе? Защото от тук, нали, беше една сфера, която гръмна, или аз па да се бъркам пък, пападе. А, от горе има някакви далавери. Еми, няма да се кача баш горе. Да, тук е от тук, но няма някой тарикат, който... Охо-хо! Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Вижте колко бързо убирам, а изобщо не гледам какво става, какво взимам, но... Така. Тук има някакъв портал, ще го тестваме сега. Е, сега ще го тестваме, аз притеснявам. Само, че искам първо да оправим тук малко далаверки. Не знам защо не ми се изключва това. Тъй, сега скачам тук да ви поставим. Поинкс! А! Значи аз съм наплезан, тве? Само да се оплем да няма някакъв тарикат тук да иска да умира. Добре, тази точка открих. Сега Pleasant Park е извън зоната, което означава, че ще има тарикати. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп, там се къртат, аз нямам материали. Първите ми килове очевидно са, тук се намират някъде. Ето го. Не е лошо да има някой друг. Оп, минус 31. Оп, готово. Сега това не беше... Оп-оп-оп-оп-оп. Аха, видяхте, приятел. Сега си мисля, че съм отгоре, но не съм. Минус 18! Бри, бе! Ето ли, не стана това. Ап, топ е. Там ще... Ще трябва да... Абе, не бе! Кирката! Там имаш кирката. Е, да, отстрани! Отстрани, нали? Така, дайте да видим сега къде не съм кацал. Ами е, тука не съм кацал, но това пък е прекалено близо. Какво ще кажеш за... Ма и тука сме много по път. А, къде да отидем, къде да отидем? Ей, тук също не съм бил. Е много далеч. А, е тук. Да го видим тук какво е. Какъв толкова голям басейн.
Ами взема да касна на първо на високото. Е, пак се стъмва. За какво така? Кое има тук, бе? А тук нищо не има. Не, нищо. Добре, моля да скоча директно върху. Добре, разкрих тук някакви неща, но нищо интересно. Просто два големи басейна. С една дума, скъпи приятели, се прецаках. New Landmark. Brutus Basin. На никой не му пука, как се казва. Защото няма нито оръжие, нито нищо. Сега е много вероятно да ме думнат. Къде да ходя? Гледайте какви планини са. Аз трябва да се изхарча ресурса само за да се кача горе. Ще обикаляме. Той то. Така, вече съм в зоната. Поне дай да видим на къде се насочим, брат. Че аз съм на края. Аз съм на газа на географията, бе, хора. Направо не знам къде да отида. В този остров дали ще има нещо? Какво е? Абе, моля ли ме толкова къл, бе? Те гора... Ах, те изпозапалиха дървета. Добре, надявам, привлека вниманието на всички. Ааа, разкри се. Я ми кажете, бе, хора, вие разкрихте ли цялата територия от картата си? Знаете ли всички нови места? То за вас сигурно не са нови, но за мен са... Къде биде тоа, бе? Ш, на грани съм се стряскал толкова, е. Това ти пича. Ти убийството ми направи бързо. Играх 10 минути тук на тоя да ме убие толкова. Кво са кефиш, гръб му убиле, Селчо? Ай, по-бързо си нещо да го гледам това. Така, сега насочвам се към още едно от тези местенци, където не съм разкрил и ми остават само по крайнините, както видях, там няма нищо интересно. А, тук отгоре има два честа. Ооо, я да видя някой друг, да не се е сетил. Не. О, не. Всичко събирам, почвам да мислим, че тук съм много експознат. О, не, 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 това те са отвратителни. Течо. Ето го трябва. Ето го трябва. Те са много гнусни, бе! Оф! Ао! Добре, доволен съм на това. Това какво е? Какво се прави с това, бе, хора? Хвърлям го. Мога да го хвърля ли какво? Ако огръмна, какво стане? Някой да ми обясни в коментарите какво е това. Сега няма да го мъкна наляво надясно с мен. Чайте да къде е зоната. Там са бил, хотим да видя. Стискайте палци.
битка. Да, тук оправихме един. Да събера малко неща. О! Казвам, че строителството съм магиосник, вие не ми вярвате. Затварям си ги при мен да мога да се спрятам. Чакай малко, чакай малко. Сега тук някой друг не имаше. Жестока. Готово! Още един! Още един ли има, бе? Колко сте, бе? Да не сте тима, бе? Ей! Е, да! 100 човека е лате, ако искате. Как се е досъл? 24-ти. Не, чакай, още е, да. Задобрел съм. От 1 до 10. Отново. Трети игра правим в рамките на един месец. Задобрял ли съм? Да или не? От 1 до 10, също. Едно или 10, като 10 е най-силно. Така, айде правим още един редиъп. Сега това беше изпотен. Ама, бих се с двама един след друг, даже не ми оставяха време да се хилна. Така, падаме тука, няма други, поне не виждам за сега. О, има нещо синьо има, супер, ще се го взема с удоволствие. О, има един. Има един директно. Е, не, какво е това, бе? Къде падна то? Е, там ги е нещо добре. Не, пак това. Така, махам се от тука, не искам се бия пак с... Макар че ако го убия, пак ще ми даде готи. О, помпа. А, чакай се. О, добре. Сега някой сигурно ме е чул, че се бием здраво. И спешно ми е нужна помпа и аз не знам отново за това за какво ми е. Ето го! Айде! Пак се опита да ми влезне така на всеки ме, ама не става, вече ги усещам. Добре. О, битката ще е в Pleasant Park. Пиле. Сте пушки. А мога да лета, мога да лета с пушката и да привлича супер много внимание. Разкарай се. Спрете да квичите, защото... А това там какво е? Пратка ли ще има?
Целта е да ги изненадам и това е. Ето го. Така, 7 човека остават. Ще приложа тактика кемпер. Айде, готово. Така, тук оправихме работата. Охо, златно скафче, братче. Ти направо ми оправи играта, е. Някаква пушчица е по-така сериозна, да, ето я. А, това не е пушчица. Това моето, бе! Ето пушка. Не. Там има пътъклама. 4 човека сме, скъпи приятели. Някой ме напипа тук. Опа! Опаля! Кво стана, бе, Филе? Ти ли тук я съм? Скъпи приятели, много напрегнат момент. Праскайте сега по един лайк. Сега е момента за Victory Royale на соло. Аз го виждам къде е това. Еми, тръгвам. Няма начин. Ще трябва да се скривам от зоната. Това са те кофти тупичо. Ай, зона. Те защо намират? Те се играят. Как ще умра така, бе, хора? Е, това е. Е, много ме е яд, значи сега ще щупа тази игра. Ще щупа първо монитора, после ще щупа този монитор и накрая ще изтрия играта, ако мога да видя как да се изтрия. Това беше, скъпи приятели, за днешният епизод на... Епизод? Но, то си беше зор, то си е направил зор, епизор беше на Fortnite. Сега понаправихме някои готини игри, накрая бях много близо до победата. Видяхте, обаче пак с двама единия имам чувство, че ме думна отдолу. Ако мога да си видя някъде реплея, ще го погледна. Та, ако ви е харесал този епизор, не забравяйте да пращате по един палец нагоре и да се абонирате за канал, разбира се, да използвате Support Creator Tag в Item Shop-а долу в дясно The Clashers. Благодаря ви много, чао и... До нови срещи!